Ей така се заспива седнал. От над, като ако не го държи. Чай сега го като мадамичка пред. О, айде гушни се, бабо, я се гушни. Добре, хай. Ай, спи седнал тогава, щом не искаш да легнеш. Си ще удари главата отпред в софа. Душата му спи. Душичката ти спинка му, бабо, и не ще Да капината. О, бухалче. Оп. И няма да легни. Айде, Би бабо. той яко, гледай. И аз се гушни, бабо, ай. Ало, ще ми свърши батерията. Спи. Ай, стигай. Чай да видим, че заспили. Ще удари го, той ще заспи седнал и ще удари главата отстрани. И се смее. И няма да се като ръназа. Ай, пари се Малко назад, бе, има мамо. тутраканско. Минате с тук дядо. О, айде лигни си, бе, мамче. Айде лигни си надаре. Айде. Остай го тогава спи седнала. Айде, удари си тогава с главата в той. Ай, батерията съвсем свърши. Айде, добре. Няма може. Той дай 5-10 минути Той си може ще 10 заплати. минути да се кандилка като тия. Я, айде пини сопче, бабо, айде. На мамо, скоро да те остави. Иска Той иска сега някой да го дигне. Иска някой да те гушне, ама. Тъй го няма да ти сок. Дай да го видим какво ще направи. Тя ще реве. Няма, мамо. Чакай, ще Как виж ми как се да